Истината е, че ChatGPT може да ви спести часове работа всяка седмица, но само ако знаете как. В това видео ще ви покажа как да отключите пълния му потенциал отвъд обикновените чатове. Ще видите как да го превърнете в реален асистент, който помни, организира, планира и съдейства стратегически. Ако до сега сте си мислили, че знаете как да използвате ChatGPT, това видео ще ви убеди в обратното. Нека започваме! Първата стъпка е да отворите ChatGPT. Това е официалният сайт на ChatGPT. Ако вече имате акаунт, можете да влезнете в него. Ако нямате, регистрирайте се, като използвате имейл, Google, Microsoft или Apple акаунт. След като влезнете, ще видите този прозорец. Това е основният интерфейс на ChatGPT. Вляво се намира страничното меню. Тук можете да стартирате нов чат. Тук може да търсите сред старите чатове по ключови думи. След което надолу се намират всичките GPT-та, които сте използвали, проектите, които сте създали, върху които работите, и от тук надолу са всичките ваши стари чатове. След което, ако сте в платените версии на ChatGPT, можете да използвате модела, като се съобразявате избора на модел спрямо конкретната задача, която имате да извършвате. И в дясната страна се намира менюто, в което може да менажирате своя личен акаунт. И така, нека сега да разгледаме тази централна част от интерфейса и по-специално какви са възможностите, когато водим разговор с ChatGPT. В това поленце тук пишете вашия въпрос, промпт и така нататък. Когато искате да добавяте нова и нова информация на нови редове, трябва да използвате Shift и Enter от клавиатурата, тъй като ако натиснете само Enter, ChatGPT ще започне да генерира своят отговор. Когато искате като част от вашия въпрос да добавите някакъв документ, снимка и така нататък, това става чрез това плюсче от тук, като аплодвате от вашия компютър снимки, wordовски, екселски файлове, или пък може да си свършите вашия Google Drive или Microsoft Drive към вашия акаунт, за да използвате документи оттам. Когато искате ChatGPT да направи ресърч в уеба, а не само да ползва данните, с които е обучен конкретния модел, който ползвате, трябва със сигурност да натиснете тази опция. Една доста нова възможност, това е Deep Research, с която ChatGPT ви генерира наистина изключително задълбочени доклади. Но тъй като за тези проучвания той изразходва твърде много ресурси, трябва да го използвате наистина умно и когато действително се нуждаете от такъв тип задълбочени данни. Иначе просто си използвайте нормалния ChatGPT. Тук и останалите две опции, това са да си създавате картинки и Canvas, за който ще говорим малко по-късно. И нещо, което е интересно за тези от вас, които не обичат да пишат и предпочитат да диктуват, да говорят, може да използвате ето това микрофонче тук, за да запишете вашия промпт, нещата, които говорите, и ChatGPT на базата на това да ви генерира отговор. И последното, това е или с Enter, или с тази стрелка, когато натиснете, ChatGPT започва да генерира отговора, който търсите. След като сте направили разговор, ChatGPT абсолютно автоматично записва този разговор, за да може, когато искате, да се върнете към него. Историята на старите ви чатове се намира тук в лявото меню.
И ето го разговора, който току-що проведохме. Ако дойдете тук на трите точки, можете да го изтриете, ако това е някакъв чат, който не е важен за вас, можете да го прекръстите, ако не ви харесва начина, по който го е кръстил ChatGPT. И също така може да шернете този чат с други хора или пък да го вкарате в проекти, които сте създали. Ако не, просто можете да се върнете към някой стар чат и да си продължите разговора в него. Сега нека да преминем към към тази секция проекти, която е една от по-новите и по-малко познати функционалности в платените версии на ChatGPT. Тя позволява по-дългосрочна работа по теми или задачи, а не просто един обикновен чат. Проектите си ги представете нещо като папка или работно пространство в рамките на ChatGPT, където се запазват информация и разговори по точно определени теми или проекти. Интересното тук е, че можете да включвате множество документи, код, планове, чертежи и които ChatGPT да има в предвид, когато започнете да си чатите в конкретен проект. И така, идваме ето тук на това плюсче, за да създадем нов проект. Например, маркетингова стратегия за 2025 година. Това наименоваме си проекта, трябва да е с много ясно име, след което даваме Create Project, така, и ето вече имаме чисто нов създаден проект. Тук можем да си качиме всякакви файлове, които имате и които са свързани с този проект. Също така може във времето да си качвате все нови и нови файлове, които ChatGPT ще взема под внимание всеки път, когато водите разговори, когато сте в този проект. И също така, тук може да си добавите системни инструкции, т.е. за това какви точно отговори, как точно искате ChatGPT да действа, когато сте в този проект. За системните инструкции вече знаете какво са и в следващите лекции много по-задълбочено ще се научиме да пишеме инструкции. И така, ето тук е един мой стар проект, за да видите как изглежда. Аз не съм сложила файлове и инструкции, но тук виждаме всички стари разговори, които съм водила. Те отново всеки път, когато водите разговор тук, той ще се записва в този проект и ще взима под внимание системната инструкция или прикачените файлове, които ако имате зададени такива към този проект. Така че това е изключително удобно и аз наистина го ползвам доста често. Следващата функционалност, която ще разгледаме днес, това са задачите или tasks. За да започнете с тях, отивате в горния десен ъгъл и след което избирате менюто Tasks. Тъй като в момента нямаме зададени задачи, започваме с Try Your Own. Отваряме го и след това решаваме да сложим тази задача. Искам всяка сутрин в 8 часа да генерираш репорт с последните новини, свързани с изкуствения интелект. И даваме Enter, за да може ChatGPT да генерира тази задача. И той тук ни уведомява, че е готово, задачата е създадена и всяка сутрин ще ни уведомява за това. Как става уведомяването? На компютър. Когато сте на компютър, ще ви излиза notification на десктопа, а ако имате ChatGPT апа на телефон, ще получавате и notification в телефона.
И така, нека отново да се върнем тук на задачите и вече имаме първата задача, която сме генерирали. Ако искаме да я редактираме, натискаме Edit бутончето и ни се отваря този поп-ъп, в който можем да променим инструкциите, можем да променим колко често да се изпълнява тази задача, за колко часа. Можем да я паузираме, да литнем или просто да я сейвнем. Задачите са изключително удобна функционалност, тъй като чрез нея може да си автоматизирате различни задачи, които примерно ги изпълнявате често, няколко пъти на седмица, така че ChatGPT да ги върши вместо вас. И сега нека да минем към Custom GPT-тата. Това са персонализирани версии на ChatGPT, създадени с конкретна роля, поведение и експертиза. С други думи, те са като малки виртуални асистенти, които работят по конкретна тема или в специфичен стил. Представете си, че вместо да обяснявате всеки път какво искате, използвате готов GPT, който вече знае какъв е вашия контекст. Например, GPT, който мисли като маркетинг експерт, като програмист, като преподавател, като личен треньор. Всеки Custom GPT има предварително зададени инструкции как да ви отговаря, в какъв тон да говори, какви ресурси да използва. И така, за да влезнем в тази секция, отиваме в лявата навигация и кликваме върху Explore GPT. И така влизаме тук на екрана се появяват всякакви възможности. Всички GPT-та, които има създадени, които вие може да използвате. Може да търсите тук по ключови думи или пък може да търсите по секции. Има за писане, за продуктивност, за ресърч и анализи, за образование, лайфстайл, програмиране и така нататък. И за да ви демонстрирам как работят GPT-та, съм избрала да ви покажа Canva GPT-то, тъй като предполагам, че доста хора от вас го ползват Canva. И така, от тук стартираме GPT-то, след което си пишеме нашия промпт. То е че искаме да ни създаде темплейт за социалните медии за представяне на нова серия натурална козметика, дизайнът да е минималистичен, елегантен и изчистен, с спа атмосфера и така нататък, подходящ за Instagram постове и даваме Enter и изчакваме да видим какво следва нататъка. Ето, че тук Canva иска от нас да позволим да използваме техния плагин, така че ние даваме Allow и след което ще изчакаме да видим какви отговори ще ни даде. Интересно дали въобще ще ни даде някакъв отговор. Като гледам, май не. Така че ще го спреме и ето от тук, между другото, даваме Edit Message и ще си реседнем заявката отново. Така. И ето, че този път ще тръгнат нещата. Ето отново ще да позволиме на този плагин и след това ще изчакаме да видим дали този път ще получиме отговор. И да, изглежда, че ще получим. Така, нека да скролнем надолу, да видим какви темплейти ни е дал. И така, бих казала, доста прилични. И сега нека си изберем един от тях, например този. Кликваме върху него и ни изпраща директно в апа на Canva, където можем да ги редактираме,
да сменим текстове, така нататък и накрая да ги даунлоуднем. И след което се връщаме обратно в ChatGPT и виждаме как ето тук в секцията с GPT-тата вече се е появила и на Canva GPT-то. Ако обаче преценим, че е нещо, което няма да използваме друг път, можем да го скрием, така че да не ни се показва тук. И така, моят съвет към вас е да разгледате какви GPT-та има, да си поиграете с тези от вас, които на вас ви се струват интересни и да видите дали няма да намерите нещо полезно, което да използвате в вашата работа или всекидневие. Добре, и сега нека да преминем към една много вълнуваща възможност в ChatGPT, която се казва Canvas. Canvas може да я възприемате като интерактивен двустранен редактор, в който създавате съдържание, текстове, код, документи и работите съвместно с изкуствения интелект в реално време. Canvas е идеален инструмент, когато искате да доразвивате идеи, да редактирате, преработвате и обогатявате съдържание в процес на създаване. И сега как става това? Отваряте си един нов чат и пишете промпта, който искате. В нашия случай напиши блогпост на тема личен бранд и създаване на съдържание. След това от това меню с точките избирате Canvas и давате Enter, за да се генерира първоначалното съдържание. И ето как ви се отваря един чисто нов интерфейс, в който в дясната колона е самото съдържание, а в лявата колона можете да водите комуникация с ChatGPT в реално време и ще виждате как се променят нещата. Ето сега това е първоначалното съдържание, което ни е генерирало. И примерно ние казваме, че може... Извинявам се, нека да сменим езика. Може ли да добавиш статистики към статията и пускаме го и сега ChatGPT генерира отговор и добавя в реално време, променя нещата, като променя съдържанието, като ни показва какви статистики е добавило и както виждате, на доста места е добавил интересни статистики. Тук ни казва, готово добавих актуални статистики към всяка основна точка в статията, за да направим още по-убедително. Ако искаш, мога да добавя визуални елементи, но ние в случая по-скоро искаме да продължиме с редакцията. И нека решиме, че искаме към тази точка да добави още съдържание. Маркираме го и пишеме на ChatGPT. Може ли да добавиш още информация към този параграф? И пускаме го. И ето ChatGPT започва да генерира отговор, който ще рефлектира само и единствено върху този параграф, за който сме го помолили. Ето виждате как това нещо се случва в реално време, директно върху текста, с който работите. Тук продължаваме да си имаме всичките опции, които и преди разгледахме в ChatGPT, да си добавяте файлове, да сърчвате, но това, което има допълнително, са едни автоматизирани опции тук. Първото е автоматично да настроите
дължината на статията, която правите. Това става тук чрез този скрол. Така, също така можете да настроите Reading Level, което всъщност е примерно дали ще е за ученици, дали да е по-научно написан текста и така нататък. И може да добавите емотикони или пък да поискате една по-полирана, по-добра версия на това, което вече сте написали. Така че, както виждате, това е изключително удобна и интерактивна форма за писане на съдържание, на код, на документи и така нататък. И когато искате да се върнете в обикновеният чат, просто натискате този хикс, ето ви го канваса и това ви е чата, който вече си имате. Много удобен фичър, който наистина ви съветвам да пробвате. И така, сега нека да минем към една от най-полезните и персонализирани функции на ChatGPT. Това е Memory или така наречената памет. Тази функция позволява на ChatGPT да запомня важни неща за вас, така че бъдещите ви разговори да бъдат по-полезни, по-лични и по-добре адаптирани към вашите нужди и предпочитания. Какво представлява паметта? Можете да си я представите като човешката памет. ChatGPT запомня определени факти, интереси, навици, стил на работа, за да може в следващите разговори да ви предлага съдържания в подходящ стил, да не ви пита повтарящи се неща, да изглежда като асистент, който ви познава. Например, ако сте вегетарианец, можете да му кажете този факт и ChatGPT ще го помни, когато ви предлага рецепти. Или ако пишете често в определен стил, той може да го запомни и да го прилага. Как може да настроите паметта? Идвате тук във вашия профил, избирате Settings и след което отивате на Personalization. Тук е много важно този тогъл да бъде включен на on. Това означава, че той ще помни, ще записва информация в своята памет. Като влезнете ето тук в Manage, това, което ще видите, са неща, които ChatGPT е запомнил за вас. Ако някои от тях не са вече релевантни, с тази иконка Remove, можете да ги изтриете или пък да изтриете цялото мемори, което в момента има за вас. Също така, ако искате не ChatGPT да избира какво да слага в своята памет, тук може да му дадете кастомизирани инструкции. Като тук можете да дадете име, какво правите, каква е вашата професия, какъв е вашия стил, какво очаквате от него и всякаква друга информация, която е свързана лично с вас или с вашия бизнес, с която искате ChatGPT да се съобразява винаги, когато имате нужда. И след което давате Save и така вече ще получите един наистина персонализиран ChatGPT, който винаги ще използва вашия стил, ще знае вашите интереси. Така че е много важно да си настроите меморито на ChatGPT и също така да ходите, да проверявате от време на време, да не би записал информация, която вече не е релевантна за вас, за да може да изтривате, когато имате нужда. И така достигнахме края на този урок. Днес разгледахме основните функционалности на ChatGPT, от създаването на нов чат, работа с задачи и проекти, до използването на Canvas, Custom GPTs и персоналната памет. Но това, което е най-важно, не е просто да гледате как аз го правя, а да опитате сами. Отворете ChatGPT и направете следното. Започнете нов чат, задайте конкретни въпроси, използвайте Search the Web функционалността. Създайте задача в Task, която да ви бъде полезна в ежедневието. Разгледайте един Custom GPT от Explore GPTs.
Напишете кратък текст в Canvas и експериментирайте с редакции. Добавете в паметта си поне едно нещо, което ChatGPT трябва да знае за вас. Само чрез опит ще разберете пълния потенциал на този инструмент. Ако сте с безплатен акаунт, бих ви препоръчала да изпробвате и платената версия ChatGPT+. Разликата е осезаема. Ще имате достъп до по-мощни модели, ще получите значително по-добри и по-бързи отговори и също така ще имате достъп до част от функционалностите, които днес обсъдихме. И най-хубавото е, че можете да се абонирате само за един месец, да експериментирате и после да решите дали си заслужава. Няма дългосрочен ангажимент, всичко е в ваши ръце.